Здравейте, аз съм Ели Гигова. От 15 години се занимавам с телевизия. Първия си репортаж направих на модна тематика преди повече от 15 години. Живяла съм на няколко места по света, в Париж, където съм учила, в Ню Йорк подобрих английския си преди да се върна отново в Париж, в Американския университет. Живяла съм също и в Брюксел, където работех в Европейския парламент, в екипа на евродепутата Илияна Йотова. Смятам, че хората най-вече ме свързват с футболните студия, с световните първенства по футбол, европейското, на което също съм била водеща. Любовта ми към футбола е семейна. Тя е свързана с известния ми баща Николай Гигов, който е най-дългостоящия футболен президент в България. Първите спомени, които имам, бяха на стадиона, защото преди да стане бизнесмен, той беше футболист и ме е водил много често на тренировки, когато играеше в Славия. Много често, като нямаше кой да ме гледат, някой контузен футболист или някой от треньорите се е занимавал с мене по време на тренировката. Вкъщи постоянно се гледаха матчове на всякакви телевизии, много повече отколкото детски филмчета. И съвсем естествено аз започнах да разбирам от футбол и да ми харесва тази игра. Никога не съм била принцеса. Има едни стереотипи, които се слагат на нея и се случват нещата лесно, защото тя е дъщерята на Николай Гигов. Не е така. Много често аз трябва да доказвам много повече от другите, че мога да направя нещо, защото хората тръгват с един стереотип на разглезена тъщерка, каквато аз със сигурност не съм. Аз съм дъщеря на баща си. Да, той е Николай Гигов, но за другите хора, за мен е просто баща ми. Това е другия въпрос, който постоянно ми задават. Защо работиш? Няма такава опция да не работя, никога не е имало. И не, нямам самолет. Коя от любимите ми теми сега ще изберете? За личния си живот няма да говоря. Казвам ви го от сега и ще се обоснова защо. Имала съм публична връзка. Смятам, че публичността пречи на личните отношения. Така че, каквито въпроси да ми зададете на тази тема, просто няма да ви отговоря, не си хабете времето. В момента нямам приятел, само това ще кажа, нищо друго. Нямам еталон за мъж, не поставям мъжете в рамки. Всичко е въпрос на емоция. Когато има чувства, нещата се получават. Когато няма, какъвто и да е мъжа, няма как да ме спечели. Елемента на изненадата и го обичам и не го обичам. Зависи колко хубава е изненадата. Не съм спала до сега с 16 души в една стая. За първи път ще ми е. Не знам какво ме очаква. Само се надявам да е приятно.